домашните любимци на звездите. Gigi Hadid. Котката на модела е истинска Instagram звезда с малко над 8000 последователи. Хадид намерих животинчето по време на състезание на Формула 1. Котката Клео вече 3 години живее в дома на Gigi заедно с осиновеното й куче. Майли Сайрус. Певицата е истински любител на животните. Котката Шанти Ом има над 97 000 последователи. Кучето и Хепи е осиновено и подарено от съпруга й Лиам Хемсуърт. Може да звучи изненадващо, но Майли има и пърсенце. Плюс тях Сайрус има още и 4 кучета и 3 котки. Кайли Дженър. Моделът обожава животните. Две от тях, кучетата Бамби и Норман, дори имат свой Instagram профил и често биват забелязвани от папараци, докато тя се разхожда. Дженър има и булдог, който е бил купен за 50 000 долара. Тя има още 2 кучета и 1 зайче. Чанинг Тейтъм. Актьорът има 2 коня, като един от тях е вече бившата му съпруга Джена. Чанинг има и 2 кучета, Лулу и Мека. А преди 2 години той имаше дори и коза. Ед Ширан. Певецът има 2 котки, Калипо и Дорито, които имат над 100 000 последователи в Instagram. Интересното е, че Ширан никога не е искал да има домашни любимци. Но след като открива, че котките са спокойни животни и могат да спят по цял ден, мнението му се променя. Ед дори ги взима с него, когато ходи на почивка или по турнета.